Легенди, отново сме с Ранглера. Това означава, че имаме няколко дни приключения. Този път от всичките джипове Ранглер, които са ме наемали за първи път, имаме бяла кола. Спускам се по улицата, бял джип, бял джип. Нека ви я покажа. Моментът наистина от легенди. Това ми казват, че автоматик. Айде, врум, врум, motherfucker! Вау, гледайте каква огромна машина е това. Това да караш Wrangler е може би най-якото чувство на света, защото си над всичко и всички. Или имам преди поне от колата, защото е супер висока. Да не си помислите нещо. Какво ще кажеш това? Не яре, какво е това его до ебето? Еми, какво ви кажа, да походя с кроксове, те имат толкова голяма подметка. Как да не ми е голямо его? Айде, тръгвам си. А, петел! Легенди, първият ни гост се слиза точно пристигна. Габи! Много добре, ти как си? И аз, страхотно вече. Абе, няма значение, важното е четвъртата вечер. Аре, ходим. Wrangler има един огромен проблем. Няма багажник. Как може да няма багажник? Ние си виждаме, че това долу е багажник, защото видяхме един друг Wrangler, който има багажник и тук. Обаче този няма. И да ви сега трябва да се мущаш заедно с купърът и оттатък заедно. Айде, легенди, наместихме Тетриса. Габи, добре, че е мъничко и се смести е там. Имаме много важна задача, аз съм много гладен. Габи, да знам къде. Мани, искам да ям манго. Ще ядеме манго. Чикен пад тай, това е най-якото нещо на света, легенди. Приключението за това. Стирахме най-накрая, искам ви кажа, че тази кола събрахме всичко. Оп. Много добре. Ако се абонирате за канала в момента, то сега ще порасне гарантирам. Ако лайкнете, 4 санта отгоре. Няма 6-5. Времето е хубаво, няма дъжд, няма нищо. Дехме си ще бъдете? Да. А дехме ти чук клад. Помниш ли предния път? Те бяхме забравили, те някакви нещо, които беше забравили. Всичко бяхме забрали в тази кола. Да. Добре дошла. Благодаря. Габи, добре дошла. Това е твоето легло за 15 дни. Имаш възможността да си го наричаш вкъщи. Споко. Да, аз помниш миналата година как и аз постоянно го удрях това. Заебита. Тази година. Аз постоянно казвам, че миналата година то рано е при 6 месеца. Не, не 6 месеца. Преди 8 месеца. 8 месеца. 8? Март месец дойдох тъде. Февруари. Трябва и стояхме до началото. 10 месеца. 6, 8, 10. Това е място, в което наистина се влюбих. Просто оставих сърцето тук, сега идвам само да му кажа здрасти и пак ще го оставя да дойда пак. Много яко. Легенди съм да видите какво съм си взел. Специално съм си взел книги легенди. Книги. Сега, това винаги съм го повтарял. Легенди, никога не трябва да се отпускате. Винаги трябва да гледате сте една идея, по-добра версия на себе си от миналия ден, миналия месец и от седмица. И тук от Тайван има само книги на английски, които искам да си поръчам. А аз искам малко повече да си обогатя първо речника, защото освен с Лиза, с никой друг не говоря тук и с хора, които са на английски. И хората, искам си тренирам малко повече български, отделно искам си подобря, нали, общата култура. И съм си взел много яки книги за личното развитие, постоянно питате да яко какви книги препоръчвам за това, за това. Аз много слушам книги, аудиокниги, но не чета особено много. И затова съм решил сега хем да си подобря съня, хем да си обогатя знанията. Съм си взел не малко книги. Добре, че беше Габи да ги донесе, защото вече трябваше да чакам много време да чета много книги. Да съм си взел много яки книги за личностно развитие. Първо, клуб 5 часа сутринта. Много яки книги, препоръчвам я. Аз съм изслушал брифа на тази книга, 20 минути е в една програма Briefly. Обаче, викам си искам да прочета. Емоционална интелигентност. Това също съм учел брифа. Реално книгите, които съм си взел, ги знам вече, но искам да ги знам по-добре. 7-те навика на високо ефективни хора, както знаете, аз винаги това съм говорил. Да си ефективен и оптимизиран е най-важното нещо на света. И как да разчетем хората. Умеете ли да хващате лъжците? Много яка книга. Всички тези книги, ако чуете какво да четете, препоръчвам. Тънкото изкуство да не ти пука, също съм я слушал брифът в Briefly с 20 минути. Обаче си викам, искам да я прочета. Сега, защо толкова съм се вдъхал да чета?
Защото искам 2 часа преди лягане да не си използвам телефона, защото така или иначе го правя, но гледам примерно телевизия, играя на PlayStation-а или с Линза си говорим някакви неща, но ако четеш преди лягане, много се отпускаш, тогава най-много попива знака. Да знаете, Генди, четете и никога не го оставяйте. Знам, че хората, особено в даска преди средни, когато те карат да четеш лятото, е много, много досадно, но ако се научите от малки да четете, няма да имате проблемът на Деян да се учи на 25 да чете. 26. Легенди, пенсионираме го този таван. Имаме сезона. Щом няма таван на колата, значи няма сезон. Така, значи няма дъжд. Видете колко е яко. А, така. Събличаме го. Ето го отзад, ето го долу да сложим. Има някаква дупка там. Да я запълним. Айде. Айде, слайдайте. Е така, най-обичам. Аз да гледам, жените да вършат работата. Е, това е. Истински мъж. Е, 29-та година. Легенди, отново дойдохме, това е като традиция. Първо с всеки мой гост и като цяло, Fruit Fusion, най-доброто място за ядене. Сайбол и ни пише имената, Габиди, Лиза и... Дао. Мен чак ми е грехота да го разбърнам. Много добро. И супер хелти. Легенди, вижте какво дойде до Тайван, буквално в България. Proof Nutrition. Това нещо го чакам от цяла една седмица и съм ви кажа, че толкова са бързи доставките на Proof Nutrition до България, достава до 2 дни в цяла България, а това дойде на 10 000 км за една седмица и вътре има изненади, много неща, които не съм пробвал. 3 нови протеина, тейстъп, най-накрая витамини, ще отворим после вкъщи. Легенди! Време да отваряме това! Искам да ви кажа, че тази вече съм спал 4 часа, което означава, че отвътре се чувам сякаш искам да си направя сепуко, което е самолайски начин да кажа, че съм unalive-на. Но, Proof Nutrition съм изпратили нови неща, които няма как да ги отворя, защото хем ще им направя реклама, тук на мен демонтизирали. Хем, ще видя какво съм изпратили. След Black Friday, Proof Nutrition имат нови продукти, което това е много яко за мен, защото малко ли много трите им вкуса, които имам тук ми писнаха, не защото са лоши, защото ги спагам 4 месеца. Имаме ново! Хейзълнът шоколад. Шоколад с лешници. Имаме солен карамел. Имаме банан, защото специално Лиза помоли банан. Те не искат да ми пращат, аз ще ми прати още един такъв голям с банан, който това е много яко. Не банан, а бананов милкшейк. Както и ябълко в пай. Което според мен това ще бъде най-вкусното. Но най-важното, легенди! Тейстъп. Тейстъп е безкалорийна пудра, която се слага във водата, може да ви помогне по-лесно да се хидратират, защото има вкус на манго или... Как беше сега това? Попеш. Попеш, Деян. Це е едно английски, не може да говори. Може да го сложите във вода. Две дози от това има. Някакви глупости, за които не ни пука, като таурин, женшен, екстракт от морски корал, лимонена киселина и кофеин. Това, което мен ме касае, е кофеина. Две дозички от това има 100 мг кофеин, което е много добре, особено преди тренировка. А искам да ви само покажа колко са малки дозичките. Това нещо, малкото, е дозата. Де факто две такива имат 100 мг кофеин и таурин 250 мг, магнезия цитрат, женшен и всички други глупости, които може да видите тук на екрана или в техния сайт, за които мен не ме бърка. Мен много ми се спи, легенди. Няма да си крива душата, не ми се тренира, не ми се прави абсолютно нищо, освен да ходя да лежа. Обаче най-същата легенда не се отпуска и не оставам да го преобладее. Затова трябва да правим pre-workout с продуктите на Proof Nutrition. Междувременно вие можете да подробите в Proof Nutrition с 10% намаление, с който промокод DIN10. Имат вече доста по-голяма база от протеини, витамини и неща за фитнес от преди, защото имат другите свършиха всъщност, добре, че дойдох точно време, защото трябва само да рана. Линк за Proof Nutrition ще бъде долу в описанието, нужно доказани хранителни добавки. Нека правим pre-workout сега. Ще използваме цитрулината Proof, това тонизиращата напитка с кофеин, таурин, който не е на Proof, бета-алонин. Добавяме малко глутамин, за да нямаме толкова мускулни трески, както дадете 5 грама глутамин преди и след тренировка, унищожава мускулната треска. И това нещо има електролити в него, както и кофеин. Така че комбинираме 2 в 1. Електролити и кофеин. Това ще е нашия pre-workout. Разбира се, тези работи сега не трябва. Ще имаме само тези работи. И сега по бързата процедура ще правим pre-workout, защото после имам да стримвам ги там. Няма как иначе, трябва да сме на време. Беби, с какво искаш тейстъп? С манго или с ананас? Аз искам с манго. То няма с ананас, има с попеш. Легенди, искам ви кажа, че съм спал само 4 часа и много си личи. Оп, гледай какво става, тейска. Тонизираща напитка, научно доказана. Нека долу в описанието. Ако ми дигме тежко. Сега всеки един час съм, който не съм спал, 200 кг.
Легенди, на здраве! Имаме приворкаут, имаме тренираме. Пасвам 4 часа, като цяло изобщо не ми се тренира, но нещо много важно. Независимо дали ви се тренира или не, една не толкова добра тренировка е по-добре от нито една тренировка. От мен да го знаете. Let's go! Легенди, ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че при цялата тренировка не съм снимал абсолютно нищо, защото прекалено много се надъх на хардстайл. Тренирах си, дигах си тежко. И сега седих, че съм пил приворкаут на видео, за да тренирам, за да покажа колко силно течко дигам и за време. Но ето би Лиза, тя прави дупа. Хелло! Не може да дишаш? Еми, и аз покрай теб не мога да дишам. Защото ти толкова готина направо ме задушава. Простата. Габи, разкажи как беше в Америка. Беше и брутално, и много тегаво през цялото лято, докато работех, обаче после трипа ми беше един път. И тъкно сега си говорихме, че за адреналин на активности скачах с парашют във Вегас. Много яко. Скачах с каскадьора на Джейсън Момоа. Дали бе? What? Да, да. На Джейсън Момоа каскадьора. А изглеждаш ли като Джейсън Момоа? Ами, малко. Че те ли трябва гордо да изглеждат? Еми трябва, ама да, да, много грим. Но по принцип изглежда, само листва така дългата коса. Слагали сме в пъй рука в 100%. Много яко. Да. И беше брутално яко. Скачахме от 15 000 фута, което мисля, че се равнява на 4500-5000 метра. Нещо такова. Damn. Да. Аз точно преди да мина за Америка, скачах в България, в София. Не, до София. От 4000 метра. И беше много яко, обаче в Вегас. Гледката. Ако тук има откъде да скоча, и тук бих скочила. Така, честно, ние не сме проверявали дали можеш да скачеш с парафюм. Но сме много навити да скочим с парафюм. Тамо. Е много ясно как не сме навити, това е супер яко. Аре, аре, ще провериме. Аре, ще проверим, ако има. Ето какво ще направим после, като се прибереме, да проверим. Може да скачаме с парафюм в Тайланд? 100% може, няма как да не може. Ами, по принцип не е това, че трябва да има чиста площ, реална, която... Тайланд. Те ще има някъде чиста площ. Не пукът, Тайланд. Мога пътуваме някъде. Да, може да видим. Легенди, опасно, близки сме с този тук-тук. Ама ние наистина сме... Ама опираме ли го? А не, още не. Няма значение. Разминахме се. Не, че сме се разминали. Пай да си добър шофьор. Да ви кажа, Легенди, няма парк троник, няма нищо, всичко е в главата. Това е от игрите, които съм играл като малък. Не, винаги ми било лесно да паркирам. Било то паралелно паркиране напред-назад, наляво надясно. И това е защото едно време имам чувство, толкова много игри съм играл, че мозъка ми си представя колата 3D отгоре. Видите, все едно аз съм парктроника на живо. Много е яко. Препоръчвам на всички, ако са на възраст, която няма какво толкова да правят, играйте игри от време на време. Но после като сте по-големи, не играйте игри, защото няма толкова смисъл от тях. Но това е важно. Айде, отиваме вкъщи, къпеме се и се подготвяме за парти. Let's fucking go! Айде, легенди, всичките баири в живота ги изкачваме, колкото са стръмни, винаги сме нагоре, легенди! Легенди, както знаете, аз съм супер голям запарант в момента по тема да си оптимизираме сене и взехме топ матрак за върху нашият матрак, за да може да спиме още по-добре и е супер голям, уж много хубав, уж много добър. Габи, дръж! Габи, поелай! Габи! А ти каза, хвърли! Аз слушам! Ще плуваме, плуваме! Айде, легенди, към матрака! Буквално го доволачихме този матрак. Легенди, така ми е най-добре! Аз стоя, къба се, освежавам се, жените да работят, да оправят. Е така, две жени да ми оправят леглото. Знаете ли какво? Пожелавам ви го на всяка една легенда от вас. Който хареса клипа след една година, две жени ще му оправят леглото. Аз ви гарантирам. Може да е майка ви и баба ви, може да е гаджето ви и нейна приятелка. Никой не гарантира нищо. Сами както си го направите. Така. Ще го оправим, сега ще го облачим. Ма чакай, стой. Дали не е на обратно, е така. Да. Добре ли? Много сте мекичък. Много е яко. Много по-добре
ли ще спим с него? No. Радвам се да го чуя. Затова съм дал да не гавам това сума за него. За да ни е хубаво, защото оптимизираме нашия сън. Аз не мога да повярвам, че си на целия размер, защото обикновено... Беби, аз измерих просто спалнята, 180 на 200, какво говориш? Обикновено просто е така, поръчвам. И какво до сега се поръчва, което да не е било по мярка? Аре, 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 искам едно нещо да назовеш. Не, това ще се записам в тефтер, за да може... Семейни скандали. ...да се случи нещо такова. Камера екшън. Да имам конкретен... Камера екшън. Фаза по-късно. Ама, сега ще трябва да останете, защото съм гол все пак. Ако искате, може да останете, ама аз искам да се преоблека, защото легендите ме чакат да правим бизнес разговори. Опа, какво става тук? Оправяме се за парти! Първото ни парти. Първото ни парти. От много. Великото откриване. Първото от много, да. Готови сме за парти, а партито дали е готово за нас? Муа! Ще е много яко. И новият матрак наистина е много удобен, само това ще ви кажа. Тъй като легенди сме спали 3 часа, отново пиеме електролитите, така ретонизиращата напитка на Proof Nutrition, която има кофеин. Взема 3 дози от нея, защото има 150 мг кофеин. Хем ще се хидратирам повече, хем преди парти ще ми е много добре. И както казах малко по-рано на влога, да пиеш вода е страхотно, да пиеш вода с кофеин още по-страхотно. И за да съм подготвен за вечерта, да не ми се доспи в 1 часа като старците, защото деянката е на 26 и остарява. Легенди, искам да ви кажа, че оп, аз обичам Proof Nutrition. Аз ги помолих да ми изпратят протеин с банана и те го направиха. Аз ги обожавам. Разбираш? Обожаваме Proof Nutrition, обожаваме и техните продукти. А така, хидратирайте се, особено с тейста по Proof Nutrition. Той става за трениращи и не трениращи. Айде, легенди! Партито започва в Illusion! Няма къде друга да бъде! Деяне! Как се чувстваш? Как се чувствам? Много добре се чувствам, като късметия се чувствам. Обичне живот, той ще ви обича вас, легенди. Тук то се видяхме с една легенда пред Illusion, цялото му семейство иха. Легенда само заради тебе се в Phuket. Я ли кам, ебала легенда! Айде в Illusion-а! Легенди, започваме доста силно, една бутилка водка за 3 метра, но ни е добре, ей! Вижте кой се забавлява, после ще ги гледат ето там. Излязохме да се прибираме, ама намерихме шотове, които казват ближи зърна и няма как да не ги пиеме, разбирате ли? Какви шотове да пиеме? Точно така, това са шотовете. Ето ни ги шотовете. Лик Нипо! Това беше най-отвратителният шот от света. Това беше отвратителен шот. Габи, опани тези крака. Айде, айде. Легенди ли сега, имаме голям казус. Да ядем ли или да не ядем? Едното дяволче казва да и другото дяволче казва да, мамко. Много е вкусно да ядеш след пиене. Виктор Таско се обръща в леглото.
Виж сега, ние сме изразходили над 1000 калории тази вечер, така че ми ще може да погълнем около 500. Okay? Решено е! Бам! Много е трудно да не ядеш. Бяха много зле! Това бяха най-гадните шотове в живота ми, легенди! По-хубави шотове съм пил дори в The Shots. Де-факто положението е много зле. Реки метър и 20 краката. Искам да знаете, чакаме за Дюнер и Бурбиния, ама пиеме електролити, за да се хидратираме след пиене. Електролити след пиене е равно на без болка в главата не събуждане. Да знаете от мене, хидратирайте се. Легенди, искам да видите каква яка тениски имам. Беден съм, не са фала. Сложени са сладолечетата в фризера. Тебе не се шегувам. За какво са ни билици? Готвиш ли? Готвя билици. Готвиш билици. Взехме си Дюнер и легенди. Вуаля! Вуаля! Легенди, след като вчера Габи сготви билици, всички заспахме и влога приключи. The end. Обичам ви, обичате си вие. Гледайте другите видеа, които виждате тук на екрана. Определено влоговете следващите 15 дни ще са доста интересни. Чао, чао!